10-то място Black Racer. Произход. Black Racer е олицетворение на смъртта в DC Universe, свързан с Speed Force. Забележителна история. Той се появява в решаващи моменти, като смъртта на Дарксайд по време на сагата Последната криза. Скорост. Black Racer не е традиционен сепидстър, но връзката му с Speed Force го прави заплашително присъствие за всяко живо същество. 9-то място Godspeed. Произход. Август Харт беше приятел на Бари Алън, който набра суперскорост след инцидент, подобен на този на Бари. Забележителна история. Godspeed е антигерой, който търси справедливост по насилствен начин, често влизайки в конфликт с Бари Алън. Скорост. Той е почти толкова бърз, колкото Бари, със способността да се разделя на множество копия на себе си. 8-мо място е Savitar. Произход. Савитър е злодей, който придоби суперскорост, след като беше изложен на военен експеримент. Забележителна история. Той е обсебен от скоростта и създаде култ, посветен на Speed Force. Савитър вече се е изправял срещу Бари Алън и Ули Уест в епични битки. Скорост. Савитър е един от най-бързите злодеи, съперничещ на флешовете. 7-мо място Джеси Куик, Либърти Бел. Произход. Джеси Чембърс е дъщеря на Джони Куик и Либърти Бел, наследила супер бързината на баща си. Забележителна история. Джеси пое мантията на Либърти Бел и стана един от лидерите на обществото на справедливостта. Скорост. Тя съчетава суперскорост с суперсила, благодарение на наследството на родителите си. 6-то място Макс Мерчури. Произход. Макс Мерчури е пътешественик във времето, който придоби суперскорост, след като беше изложен на научен експеримент. Забележителна история. Макс е известен като майсторът на скоростта и е служил като наставник на други скоростни състезатели, включително Барт Алън. Скорост. Той е един от най-опитните и мъдри бързаци, с голям контрол върху силите си. 5-то място. Джони Куик. Произход. Джони Куик придобива силите си чрез рецитиране на математическа формула, която активира неговата суперскорост. Забележителна история. Той е бил член на обществото на справедливостта и, в някои истории, злодей на Сквадра Саприм. Скорост. Скоростта му е сравнима с тази на други светкавици, но зависи от формулата за активирането му. 4-то място Барт Алън, Кид Флаш, IMPLSO. Произход. Барт Алън е внук на Бари Алън от бъдещето. Той наследи супер скоростта на семейството си. Забележителна история. Барт започна като импулсивен и забавен герой, но узя и пое мантията на Кид Флаш и за кратко тази на The Flash. Скорост. Барт е изключително бърз, но първоначалната му неопитност го кара да прави грешки. 3-то място Джей Гарик, Golden Age Flash. Произход. Джей Гарик беше първият Флаш, придобил правомощията си чрез вдишване на тежки водни пари. Забележителна история. Джей е един от основателите на обществото на справедливостта на Америка и е символ на златния век на комиксите. Скорост. Въпреки че не е толкова бърз като Бари или Ули, Джей е един от най-опитните и уважавани бързаци. 2-ро място Флаш, Ули Уест. Произход. Ули Уест беше племенник на Бари Алън и придоби сили, подобни на тези на Чичо си при идентичен инцидент. Забележителна история. Ули пое мантията на светкавицата след смъртта на Бари и стана дори по-бърз от своя ментор. Той е главният герой на завръщането на Бари Алън, където се изправя срещу злодей, който се представя за Бари. Скорост. Уали се счита за най-бързата Флаш от всички, способна да надмине дори скоростта на мисълта. 1-во място Флаш. Произход. Бари Алън беше съдебен учен, който придоби суперскорост, след като беше залят с химикали
скали и ударен от мълния. Забележителна история. Бари е главният герой на «Криза на безкрайните земи», където той жертва живота си, за да спаси мултивселената. Той също така е известен със създаването на Speed Force, измерение, което обяснява неговата скорост. Скорост. Бари може да тича отвъд скоростта на светлината, да пътува във времето и дори да кръстосва измеренията. Преди да продължите, ако обичате DC и наслаждавате се на мрачни теории и най-епичните тайни от комикси и филми, тогава този канал е за вас. Оставете харесване, за да подсилите канала. Абонирайте се и активирайте камбаната, за да не пропуснете следващите видеа. Сега нека с